Добро утро, уважаеми зрители! Днес ще разгледаме наследството на Авраам. Какво става с неговото наследство и кои са неговите наследници? Как Бог продължава своята идея за благословение на рода на Авраам. Миналия път говорихме за това как Бог изпита Авраам и изпита неговата вярност. Нека да си спомниме кой беше Авраам и откъде идва той. Той е пряк наследник на Адам. След Адам се ражда неговия син Сит, след което идва потопа, Ной. И от Ной имаме трима сина, като първия се нарича Сим, втория е Хам и Яфет. Сим се счита, че е наследник на родоначалник на бялата раса. Хам се счита, че е родоначалник на черната раса. А Яфет се счита, че е родоначалник на жълтата или цветните раси. От Сим, първия син на Ной, се ражда Авраам. Спомняме се как след като Бог го изпита, как му смени името от Авраам на Авраам. Авраам си взима за жена Сара и от тях двамата става така, че дълго време не се раждат никакви деца. Това беше едно от изпитанията на Бог спрямо Сара и Авраам. И те решиха по свой начин да решат проблема, като Сара взе своята си слугиня Агар и я даде на Авраам, и от Авраам и Агар се роди Измаил. Авраам мислеше, че това ще бъде неговия наследник. Но Бог не допусна това и Бог действително му даде син от неговата си жена Сара, когато Авраам беше на 100 години, а Сара беше над 90 години. Това беше едно действително чудо. Но Бог показа какво може да направи Той. Той им показа, че е Твореца и Той им показа, че те само трябва да му се доверят. Това беше неговото дете Исаак. Знаете как Бог изпита Авраам, затова говорихме миналия път, като му каза, че трябва да жертва за Исак, обаче в крайна сметка това не стана и Бог разбра, че Авраам действително му е вярен в целия си път към Бога. Нека да видим какво стана с Исак. Исак беше човек, който обичаше Бог и който беше верен през целия си живот на Бог. Исак си взе за жена Ревека, обаче е взе така, както Бог препоръча на Авраам да отиде и да я вземе от неговия си род, а не от между хората, които живееха в ханаанската земя. И това донесе благословение на Исак и Ревека и те се здобиха с двама сина. Единият се казваше Исав, а другия беше
Яков. Фактически Исав беше първородния, а Яков като се роди, държеше брат си за петичката. И акушерката, родилката, която го израждала, му каза, значи тебе трябва да те наречат Яков, което означава възпиращ. Защото той възпираше брат си. Между тези двама братя се разигра една много интересна история. Исав беше буен човек, ходеше много пъти на лов и веднъж се връщаше от лов много изгладнял и видя, че брат му яде някакво червено ядене и му каза, дай ми от твоето ядене, това беше може би леща. И той му каза, добре, аз ще ти дам от моето ядене, обаче ми продай първородството си. И така, Исав продаде първородството си за една паница леща. Продаде това първородство на Яков. От тук нататък Яков имаше право между двамата, както се беха разбрали, да бъде първороден. Но Яков направи, така да се каже, една нечестна постъпка заедно с майка си и в крайна сметка получи благословението от баща си Исак пред неговата смърт и той действително го благослови. Яков се ожени, това е една дълга история, няма да я разказваме цялата, за две жени, Лия и Рут. Едната беше любима жена на Яков, другата беше нелюбима жена. Но това не е от такова значение. От тези две жени в известна борба между тях за любовта на мъжа си, заедно с още две слугини или наложници, както се наричаха тогава, от Яков се родиха 12 Израилеви племена. Това са 12 племена на днешния народ Израел и на тогавашния народ на Израел. Казвам народ на Израел. Защо го наричам така? Защото Бог смени името на Яков. Яков вървеше по един път, който винаги беше по някакъв начин определен от него, а не от Бога. Той искаше по някакъв начин да спечели благословението на Бога, като правеше винаги една стъпка по-напред. Не изчакваше достатъчно това, което искаше Бог да направи с него. И в крайна сметка, при една борба между него и Бога, Бог нарани Яков и му показа, че той е слаб и той не може да избързва пред своя Творец. Впоследствие Яков се смири и се примири пред Бог и Бог тогава му смени името и го нарече Израел. Израел означава войн на Бога. От тогава Яков стана войн на Бога. От тези 12 братя се родиха всички останали племена на Израел. Тук имаше обаче предпоследното дете на Рут, се казваше Йосиф. Този Йосиф е една изключително интересна личност. Той беше продаден от своите братя в Египет. Беше, така да се каже, прокуден, защото той имаше откровение от Бога, че ще бъде някакси глава, някакъв спасител на тези свои братя. И те не можеха да изтърпат това нещо. И те го продадоха в Египет. Той стана роб в Египет. Следващия път ще видим какво стана с този човек там в Египет.
Но трябва да запомним от цялата тази история, че Бог изпълнява своите обещания, своите пророчества и прокарва пътя на своя Спасител. Този, който трябваше да дойде на земята и да умре за греховете на цялото човечество. Но нека следващия път да видим какво стана с Йосиф в Египет. Благодаря ви за вниманието.